Здравейте, мои мили! Приветствам ви в поредния епизод от цикъла Наръчник на Ягер. Аз съм Томек. В днешния филм ще ви покажа как да направите нашия ефект, който се нарича Onyx. Ще бъде Onyx в перлен цвят, в версия без брокат и в версия с брокат. Що се отнася до броката, въведохме нов продукт. Това е сребърен брокат. Той е под формата на такъв лак с брокат, брокат, брокат. От какво се нуждаете, за да изпълните този ефект? Разбира се, от основа. Това е грунт Onyx. Това е основа, която е съобразена с цвета на самия ефект. Onyx в цвят, в този случай перлен. Тоест основата е перлена, Onyx е перлен. Що се отнася до инструментите, разбира се, валяк за основа, шпатула и започваме работа. Твърде бързо се захванахме за работа, защото забравих да ви напомня да се абонирате за този канал. Ако материалът ви хареса, оставете ни лайк, коментар и разбира се камбанката, за да сте в крак с всички наши видеа. Първи етап в нанасянето на масата. Какво правим? Просто искаме да си улесним работата, затова пръскаме с вода. Малък фрагмент от стената, около половин квадратен метър. Този трик ще ви позволи просто да извършите работата по-бързо и да получите по прост начин хубав рисунък. Нанасянето не е сложно. Разпределяте продукта във всички посоки. Аз ви предлагам да не изтегляте този Onyx на 0 до такава дебелина на зърното. Само на някои места оставяйте такива деликатни удебелявания. Благодарение на тези удебелявания материалът ще се прикрепя по-добре към маламашката и ще изкарва по-хубав рисунък. Аз нанасям около половин квадратен метър и след това наистина правим язвички. Помнете да отстранявате излишъците, които остават върху маламашката с помощта на шпаклата. Следващата информация е такава, че не бива веднага да го заглаждате, а да го оставите за малко. Аз винаги правя това по този начин. Правя първоначалните врязвания, оставям за около 5 до 10 минути, връщам се и пак го потупвам. И така след повторно щамповане заглаждам този материал, когато е леко засъхнал. Върху леко засъхналата повърхност внимателно изравнявате тази структура във всички посоки. Не натискайте твърде силно маламашката, за да не се образуват ненужни дръскотини. Ако сте си мечтали за брокатно покритие в Onyx, може да използвате сребърен брокат. Имаме и златен, нанасяме го просто с валяк, разпределяте върху изсъхналата повърхност във всички посоки. И така, ото ще имате Onyx в брокатова версия. Струва си да споменем, че този тип лак, например, може да се използва и за сахара. Няма нищо сложно в това. Върху изсъхналата повърхност на Onyx нанасяте лака. Разбира се, с много неравномерни движения. Ако вече сте го направили, трябва да оставите лака за около 2 до 4 часа. Тогава стената вече е готова за използване. Мой мили Ягер Onyx вече е нанесен. Надявам се, че този материал ви е бил полезен и ви дадох много ценни съвети, които ще улеснят самостоятелното ви прилагане от дома. Разбира се, насърчавам ви да се абонирате за този канал, да ни оставите лайк, коментар и камбанка, за да сте в течение с цялото ни творчество. От моя страна за днес толкова. Благодаря ви, че гледахте. Дръжте се. Чао!